Здравейте и добре дошли в днешното видео. Дойде ред и на вечерната грижа за кожата. Знам, че много се забави и знам, че ви бях обещала, че ще бъде скоро след сутрешната, но всички знаем, че се намираме в доста непредвидима, извънредна, нетипична за всички нас ситуация, така че надявам се да не сте ми твърде много сърдити. Искам да ви кажа, че откакто имам канала, това е най-искреното видео и има причина да не съм го направила до сега, вече толкова години, не знам от колко време имам канала, 3 или 4 години, не съм сигурна. Основната причина да не го направя е, че аз винаги живеех с една такава утопична идея, че ще дойде моментът, в който целият ми режим ще е изграден само от невероятни, съвършени, прекрасни, перфектни продукти, които ще мога да седна, да ви ги изпея като песен и всичко да бъде чудесно и това да бъде съвършеният вечерен режим. Но реалността е, че всъщност такова нещо е практически невъзможно, поне за мен не, тъй като непрекъснато тествам нови продукти, т.е. не, когато си хареса нещо, не се задържам върху него да купя 5-6-7 опаковки и на база на него да аранжирам останалите продукти. Общо взето, изпробвам едно, харесва ми, но въпреки всичко, след като свърши, взимам друго, то пък не ми допада, пък друго нещо е много хубаво. И общо взето, тази цялата динамика на моят режим доведе до невъзможността аз да заснема съвършената вечерна грижа за кожата, в която всеки продукт да е топ, топ, топ. Така че аз в крайна сметка реших това да не ме спира и да заснема това видео, като както казах и в сутрешната рутина, ако не сте я гледали, аз лично горещо ви препоръчвам да я изгледате, защото там казвам някои неща за някои продукти, които ще ги видите и тук. Ще се опитвам да не се преповтарям твърде много, така че предполагам, че ще намерите интересна и полезна информация и в сутрешната рутина. Ще ви сложа линк към видеото тук, така че да можете да го изгледате, ако искате първо него и след това да се върнете на вечерната грижа за кожата. Това, което ви казах и в сутрешната рутина, всъщност това исках да кажа, е, че за мен фокусът на това видео, и както и на сутрешното, не е в конкретните продукти. Аз не искам да ви кажа, ето, с това ще си почистате грима, с това ще си махате SPF от лицето, така ще си хидратирате кожата. Не. На мен идеята ми е всъщност да ви дам малко по-детайлна, малко по-подробна информация за това в какъв ред използвам продуктите, какъв тип продукти, какъв вид продукти използвам, така че когато вие започнете да избирате нещо подходящо за вашата конкретно кожа, за конкретно вашите проблеми, за конкретно вашите цели, да имате една идея, малко повече познания, ако за сега ги нямате, макар че знам, че много-много от вас са доста нати с бялата козметика. Та моята идея е общо взето да ви дам принципите, от които аз се ръководя, когато построявам режима си, защо един продукт го ползвам точно тук, а не след друг или преди друг и така нататък. Така че всъщност да можете да използвате това, което вече имате, да използвате любимите си продукти, така че да бъдат максимално ефективни, максимално полезни за вас. Когато тръгнете да си купувате продукт, да знаете наистина къде да го наместите в сегашния си режим, така че това ще бъде основното, от което ще се ръководя и основното, на което ще се фокусирам в днешното видео, не толкова на самите конкретни продукти. Кратка скоба, преди да започне видеото, какъв тип кожа имам аз. Моята кожа е нормална към комбинирана, като това комбинирана се изразява в студените месеци към доста суха, в горещите месеци, разбира се, доста по-омазняваща се, особено в Т-зоната. Проблемите, които аз основно боря, нещата, които са основен фокус в моята грижа за кожата, са на първо място в момента хидратация, защото първо не пия достатъчно вода, не се храня достатъчно здравословно, но и защото от известно време пробвам и ползвам ретинолов продукт, който така чувствително поисушава кожата. Затова имам една допълнителна стъпка хидратация в режима. Ще се фокусирам после на нея, ще ви кажа защо е там и каква е нейната функция, но като цяло хидратация заради ретинола. Боря всякакъв вид поява на черни точки и други подобни неща, защото в историята си имам проблеми с акне, имам проблем в момента и все още и завинаги ще имам с разширени пори. Това е нещо, което за съжаление няма как да изтрием от историята си. Имаш ли разширени пори, ти си ги имаш общо взето до края на живота си. Но като цяло имам по-акнична, по-реактивна, чувствителна кожа.
И разбира се, другото, което боря, са признаците на стареене. Ако сутрешният режим, можем да кажем с няколко думи, че неговият фокус е по-скоро защита от околната среда. Имаме защита от свободни радикали, т.е. всякакви антиоксидантни продукти, имаме защита от УВА лъчите, вече са доста актуални други филтри, които предпазват от синята светлина на мониторите, на изкуственото осветление и така нататък, то фокуса на вечерната грижа не е толкова предпазване, колкото наистина грижа. Тоест да се фокусираме върху това, което ние желаем наистина да дадем на кожата си това, от което се нуждае. И между другото, тук е времето да ви кажа нещо, което мисля, че пропуснах да ви кажа в сутрешната и много ме беше яд. Исках да ви кажа, че моят режим не е статичен. Дори с този арсенал продукти, с които разполагам, не всеки божи ден правя абсолютно всички стъпки от началото до края. Днес, общо взето, ще видите наистина пълната програма, но ако да кажем усетя, че кожата ми е по-чувствителна, ще пропусна по-агресивните продукти. Ако усетя, че е по-суха, ще добавя още хидратация или ще сложа по-голямо количество от хидратиращ продукт. Ако усетя, че е по-загрубяла, ще вкарам нещо по-ексфолиращо. Така че опитвам се всеки божи ден да слушам кожата си, да наблюдавам какво ми казва тя, да виждам какви са нейните актуални към момента, наистина към настоящия ден нужди. И да й дам това, от което се нуждае. Защото знаете, особено знам, че при мъжете има и ни проблеми, разбира се, те, за съжаление, не са никак застраховани нито от акне, нито от черни точки, нито от старение и така нататък. Но особено при жените с всички хормонални промени, които се случват дори в рамките на един календарен месец, наистина е много трудно човек да запази един и същи режим от 1 до 31 число, а какво остава от 1 януари до 31 декември. Това беше най-дългото интро, което някога съм снимала. По принцип не съм голям почитател на много дългите интрота, но за мен това беше много важно на информация. Надявам се наистина да я имате предвид, когато след това гледате видеото. Пак казвам, целта ми не е да нащракате всички линкове, които съм ви сложила в описанието, да купите всички тези продукти и да почнете да ги мажете по начина, по който ги мажа аз, защото моята кожа не е вашата кожа. И в интерес на истината, това, което ще сега, за което днес ще говорим, този режим съм го заснела преди, може би около месец и половина. Някои от продуктите ще видите дори след малко, като ви ги покажа, вече са празни, т.е. те дори вече не фигурират в днешният ми режим. Някои буквално са празни от вчера, но дори днес аз ще ги заместя вече с други подобни на тях. Започваме. Първата стъпка в вечерният режим е, разбира се, почистване на кожата и лицето, като аз това, което правя, е да почиствам очите отделно от лицето. Причината е, че използвам почистващи балсами или олия, по-често балсами, признавам се, не съм супер почитател на олията, но не са ми никак приятни, когато ги използвам в зоната около очите. Те имат един такъв замазващ ефект на зрението, буквално тъй като самите масла попадат вътре в очите. После буквално няколко минути виждате като в мъгла, което на мен ми е крайно неприятно, и поради тази причина аз всъщност отделно премахвам грима от очите и след това пристъпвам към лицето. В момента използвам ето този почистващ продукт, той е на марката The Body Shop, беше ми изпратен от тях като PR пратка и той е, води се нежен дегример за очи, като... Това, което аз мога да ви кажа, първо, че този продукт не е, поне според мен, според моите лични разбирания, не е нещо невероятно, не съм много впечатлена от него. И честно казано, в тази стъпка това, което аз обикновено правя, е да използвам мицеларна вода. Любимата ми всъщност е на Биодерма с розовата капачка. В момента обаче имам тази, която също е страхотна, много бюджетна. Това виждате едно огромно количество, което ще ползвам месеци наред. Но мицеларната вода на Гарние също наистина е много-много добра опция. Така че аз лично, когато нямам под ръка специален дегример за очи, си използвам мицеларна вода и мога да кажа, че всъщност тя се справя конкретно от този по-добре. Няколко неща по отношение на махане гримата от очите. Знам, че в момента, аз го коментирах и в предходното видео, в момента е супер актуално непрекъснато да се натяква на хората колко трябва да са нежни, и е факт. Наистина трябва да сме изключително нежни с кожата си, особено когато се касае до кожата около очите. Но честно казано, това, което аз наистина не съм виждала в действие, с който дегримьор е, ако използвате очна линия, сериозна спирала, така в три пласта, примерно както аз обичам да слагам, не съм видяла до момента аз дегримьор, който буквално да направи чето така, да подържиш няколко секунди, да отстраниш тези памучета и магически
да нямаш следа от спирала по миглите. Това не ми се е случвало. Ако вие сте открили този гримьор, ще бъда повече от благодарна да го сложите в коментарите, за да го изпробвам. Но до момента, какъвто и гримьор да съм ползвала, за водоустойчив грим, мицеларни води, каквото ви дойде, но няма как човек да се размина без лекичко да тръгне поне мъничко миглите. Това, което аз мога да ви посъветвам, е да напоите наистина добре памучтата с мицеларна вода, с дегримьор, каквото използвате, да ги поставите върху клепачите и наистина да им дадете малко време, за да могат те да се свържат с грима и да започнат да го разтварят. Така че изчаквате. Умишлено в тези инсърти, които виждате във видеото, съм се опитала минимално да режа. Знам, че може да е много тягостно да ми гледате как се държа 10 секунди памуците върху очите, но предпочитам да ви покажа нещата в реално време, за да видите наистина кое колко време ми отнема, колко време си слагам серума, колко време си слагам еди си какво. Та, задържате няколко секунди върху клепачите и сега знам, че тук в това, което виждате тук, изглежда, че аз търкам супер брутално клепачите си, но истината е, че всъщност това, което правя, е да търкам миглите, като почти не докосвам. Ох, чакайте, че си разрожих миглите, като почти не докосвам клепача. За мен е много важно и това, което съм забелязала, че много добре работи, е всъщност да си сложа памука върху пръста и да търкам и от долната страна на миглите, ето така, отдолу нагоре, защото всъщност много голяма част от грима, първо ние го нанасяме, особено пък миглите, наистина го нанасяме в долната част на миглите, а не в горната. И второ, когато сложа памука отгоре, долната част пак остава непочистена. Така че, макар че изглежда доста агресивно, всъщност аз съм по-агресивна към миглите, което също не е препоръчително, но за Бога трябва да не носим грим иначе. Така отстранявам аз гримът от очите. Толкова за грима от очите. След като го премахнем, преминаваме към отстраняването на замърсяванията по лицето и на грима. Умишлено снимах точно такъв режим, в който имам пълен грим. Това не ми се е случвало откакто снимах това видео, буквално. Днес слагам грим за пръв път от месец и половина, да не кажа два. Но това, което аз правя, е да използвам почистващ балсам. Говорила съм ви хиляди пъти, не само аз, общо взето, който пуснете в YouTube, ще ви говоря за почистващи олия и балсами. Това наистина е много, много добра стъпка за почистване на кожата и мога да кажа, че тогава, когато аз за първи път започнах да виждам истинска трансформация в моята кожа, беше преди около 6 години, 6-7 години, когато за първи път изпробвах почистващ балсам. Мисля, че е било преди около 7 години, 2013. 2014. Няма значение. Няма значение. Въпросът е, че мазното, понеже гримът най-често той е на масена основа, мазното разтваря мазно. Знаете, подобно разтваря подобно. Това е правило от химията, което всички си спомняме още от ученическите години. Да, това, което е важно наистина да запомните, е, че когато използвате почистващи олия или почистващи балсами, ги нанасяте върху сухо лице. Конкретно продуктите, които са предназначени за отстраняване на грим, те са емулсифициращи продукти, т.е. такива, които после в контакт с вода се превръщат в нещо като мляко и идеята е да може да се отстрани мазното. Ако вие започнете с влажни ръце да нанасяте почистващ балсам или почистващо олио, вие буквално ги лишавате от тяхното мазно. Знам, че звучи грозно, но това е най-така описателният начин, по който мога да го изразя. Всъщност лишавате от тяхното свойство да разтворят грима. Така че винаги нанасяте почистващи олия или почистващи балсами с сухи длани върху сухо лице. Изглежда гнусно, но съм сигурна, че много от вас вече са го пробвали първо и също така искам да ви обещая, че се свиква. В началото просто може би е малко така потресащо за хората, които са фенове на измиващите гелове, хората, които са свикнали да си почистват грима с мокри измиващи гелове продукти и така нататък или с мицеларни води. Така, нанасям количество върху дланите, втривам върху дланите и започвам да масажирам лицето. Мога да кажа, че на тази стъпка отделям така сравнително продължително време. Наистина е важно да не забравяте зоната около косата, зоната около ушите, зоната ето тук, под или където е в случая моята зона на двойната гушка. А вие ако нямате, ще ви се пада зоната под брадичката. Защото там също нанасяме грим, там също нанасяме слънцезащитни продукти. Разбира се, чудесно би било, ако го правите и на шията. Аз като цяло имам навик, когато си взимам душ, тогава да си почиствам общо взето от тук надолу. От тук, да кажем, айде, надолу. Затова няма да ме видите в тези инсърти, да си слагам почистваш балсам на шията или измиваш гели и така нататък. Начинът, по който отстранявам почистващия балсам, е следният. Навлажнявам си ръцете, леле, това видео ще бъде
много, много продължително, но обещала съм ви го. Навлажнявам си ръцете и започвам да масажирам. По този начин емулсифицирам почистващия балсам, т.е. спира да бъде толкова мазен и започва да се превръща в нещо като мляко. Правя това дори няколко пъти. Навлажнявам си още веднъж ръцете, изплаквам ги, навлажнявам ги, отново масажирам и едва след тогава пристъпвам към изплакване. Изплаквам. Сега, някои могат да решат да останат до тук. Това, което аз обичам да правя, е да използвам една ето такава кърпичка. Може да използвате най-обикновена хавлияна кърпичка. Това, което аз установих и съм ви разказвал за него, е, че наистина е брилянтно. Са ето такива 100% бамбукови кърпички, които са изключително нежни и щадящи. Отстраняват наистина всичко останало от почистващия балсам. И също така ви дават една доста деликатна, но все пак осезаема физическа ексфолиация. Така че за мен това е бонус. Много пъти сме говорили за скрабове и така нататък. Това е далеч по-нежно, далеч по-щадящо, но аз установявам, че наистина имам нужда, моята кожа има нужда от тази допълнителна лека физическа ексфолиация и освежаване, така че на мен ми се отразява много добре. С навлажнена такава кърпичка отстранявам всичко, което е останало от лицето. Ще бъда честна с вас, когато нямам грим, за мен това е стъпката за почистване на лицето. В смисъл, не слагам, нямам следваща стъпка, но когато съм имала грим и слънцезащитен продукт и какво ли още не върху лицето, била съм навън и проче, стъпката след почистващия балсам за мен е почистващ гел. В момента използвам ето този почистващ гел. Марката е You to the People. И това е техният Kale Green Tea Spinach Vitamins Superfood Face Wash. Е, гати името. Много, много добър продукт. Смея да твърдя, че това е един от най-добрите измиващи гелове, които изобщо някога съм ползвала. Цената му не е особено ниска. За съжаление, знаете, че Sephora България няма сайт, на който да може да проверим цената. На мен това ми е PR пратка от тях, т.е. не съм го купувала, за да си спомням колко струва. Влязох в сайта на американската Sephora, за да видя колко струва, така че по това мога да се ориентирам, че цената никак не е от ниските. Но искам да ви кажа, че ако сте с чувствителна кожа, но държите да ползвате подобен тип измиващи гелове, които са пенливи и се използват с вода, това нещо е феноменално, изключително нежно, много добре почиства, дори прави и така пяна, но наистина е най-нежният, как да кажа, най-щадящият измиващ гел, който някога аз лично съм ползвала, който има чудесни резултати и в същото време наистина кожата ми не реагира на него по никакъв начин. Измиващия гел, мисля, че повече от ясен, няма повече да се фокусирам върху него. Продължаваме с следващата стъпка. Тук обикновено, ако не използвам ретинолов продукт, обикновено тук за мен идва стъпката на гликолов тоник. Този, който знаете, че аз обичам, откакто свят светува, е Pixi Glow тоника, в смисъл Glow тоника на Pixi. Така че когато не съм ползвала ретинолови продукти, имам предвид изобщо, преди януари месец тази година, тук беше ред за моят Glow Tonic или също така това, което съм използвала е ретинолвия тоник на Pixi или ако имате, примерно, гликолвия тоник на The Ordinary. Изобщо, тук е ред на тониците. В случая няма да ме видите да използвам такъв, поради простата причина, че, както ви казах, в момента използвам ретинолови продукти и избягвам всякакъв вид гликолови киселини и всякакви други такива неща. Това пък е напълно излишно, понеже е ретинолов продукт и се припокрива с другия, който използвам. Но ако вие сте стигнали до тази стъпка и е ред за вашия тоник, тоникът се нанася или, или нанесен върху помучен тампон или директно с дланите върху лицето. Аз лично съм фен на помучния тампон, макар че знам, че има своите противници по отношение на природата и по отношение на загуба на продукт, но за мен конкретно такъв тип ексфолиращи тоници, не знам, на мен просто ми е много по-приятно, равномерно и така нататък да ги нанасям с помучен тампон. В конкретния случай аз пропускам тази стъпка. И тук идва ред на есенции и сероми. Генерално, говоря като група, като цяло ще забележите, че продуктите се нанасят последният начин. От най-тънък към най-плътен, от най-рядък към най-гъст, от най-воднист към най-мазен. Това мисля, че правило ще ви помогне много, когато вие се чудите кое след кое да нанасите. Тоника и есенцията са много сходни като текстура. Но тъй като тоника в моя случай е ексфолиращ, аз би го нанасяла винаги преди есенцията. Освен това, тоника го нанасям с памук и някак си да сложа есенция и после да я позатрия с памука, не ми се струва окей. Затова аз винаги ползвам тоника веднага след почистването, идва тоника и след тоника започваме с есенции,
серуми и нататък. Ако използвате и есенция, и серум, обикновено есенциите са доста по-редки, доста по-тънки, доста по-воднисти като формула от серумите, така че есенцията идва преди серума. Аз ще се опитам някак се така на екрана да ви ги извеждам нещата, за да може да ги виждате нагледно. Но ако, например, ето сега да кажем, в конкретния случай вие ще видите, аз използвам този хиалуронов серум на марката Dear Claire's, това е техният Rich Moist Soothing Serum. Това е най-общо казано хиалуронов серум за лице. Не е нещо върха на сладоледа, честно казано, аз лично не съм влюбена в този серум, не бих си го поръчала втори път. Върши работа, би бил много добър за летните месеци, една помпичка, не повече, ще свърши чудесна работа, но за мен не беше достатъчно вау, за да си оправдае цената, разправията с поръчки и така нататък, така че аз лично не бих го поръчала втори път. Но така или иначе, тук идва ред на, в моя случай, хиалуроновия серум и това е стъпка, която аз не винаги правя. В момента я имам тази стъпка заради ретиноловия продукт, както ви казах, той поисушава кожата ми. Когато свърши този серум и той даже вече общото е свършил, минавам на ето тази есенция, ще я използвам вместо серума. Тя е богата на антиоксиданти, изключително хидратираща, без да съдържа обаче хиалуронова киселина. Общо взето има ниацинамид в нея, какво ли не е. Така че пак, това ви го казвам не за да ви объркам, аз не искам да ви обърквам. Просто за да ви покажа, че ключът не винаги е само в продукта, а по-скоро в реда, в това, което искате да постигнете. Така че пак казвам, тук за мен е стъпката на хидратиране, дали ще бъде с хиалуронов серум, дали ще бъде с такъв тип есенция, дали ще бъде с двете, ако кожата ми е изключително суха, ако е много студено, ако повече време съм прекарвала навън, да кажем, насред зима, тогава ще се сложа и есенцията, която е по-водниста, и след нея серумът, защото той е по-гъст, по-вискозен. Така че, пак казвам, това се решава на момента. След хиалуроновия серум на Claire's, аз нанасям продукт за околошният контур и това е... Ох, само една секунда, защото искам да ви кажа, че съм без очила. Това много пъти съм го коментирала по време на видеа, но това е Matrixil 10% с хиалуронова киселина на марката The Ordinary. Обърнете внимание на начина на нанасене на този серум, конкретно в този случай. Ще видите, че е по-различен от сутрешното нанасене. Искам да ви обърна внимание изрично. Много се колебаех, защото аз наистина така се го нанасям в околошната зона, обаче пък не исках да давам лош пример, но реших, че ще го включа точно така, за да обърна внимание на нещо. И имайте предвид, че като цяло това нанасене, сега няма да го направя, защото не искам да се докосвам кожата. Това нанасене с пипетата директно по лицето, което Instagram го наложи, е изключително нехигиенично, неудобно, непрактично и разхищаващо продукт. Общо взето, не знам на кой човек му е удобно да си капе тук и ни олия, да му се стичат по очите, да му капат от брадата. Аз наистина не знам кой го измисли този тренд, но ми е грозен на мен, честно казано. И пак казвам не хигиенично, защото вие допирате пипетата до кожата и след това я вкарвате отново в продукта. Причината да нанасям аз конкретно матриксила по този начин е, че вечер си слагам две капки матриксила. Тези две капки, ако си ги капна на пръста, то е доста течен като формула и веднага започва да ми се разтича. Затова установих, че ми е далеч по-удобно да го капвам директно върху кожата. Но винаги се старая да не допирам кожата директно с пипетата. Така че включил го умишлено по този начин, за да видите първо реално аз как го ползвам и второ наистина, за да ви обърна внимание върху това ползване на пипети директно върху кожата. А сега, всъщност аз ще да прескоча тази стъпка за матриксила, но няма да я прескоча, разбира се. Тези 30 минути нищо не са. Искам да ви кажа, аз и преди съм ви обръщала внимание на това, че не използвам специални посветени околочни кремове и това е от доста време насам. Може би от около повече от година не използвам посветени на тази зона кремове, защото установих, че когато използвам всички серуми и продукти, които като цяло използвам върху лицето, мога преспокойно да си използвам и нормал. И в смисъл, зоната ми като цяло се чувства достатъчно добре, за да нямам нужда от специален посветен на това околочен крем. И между другото, след това стана много актуално. Така видях после Сюзан Яра и други да казват подобни неща за околочните кремове, което ми затвърди, че явно наистина моето шесто чувство е било правилно и в правилна посока. Но по отношение на матриксила исках да кажа, че това е пептиден серум, конкретно този серум на The Ordinary и конкретно матриксила е пептид. Пептидите са от една страна една от съставките, за които има наистина
клинични проучвания, че те действително повлияват фините линии. От друга страна, има малко клинични проучвания. Тоест, малко нещата още са на кантар, дали да ги пробвате, дали да не. За мен най-доброто нещо е просто наистина да ги вземете, да ги пробвате и да разберете дали ви харесват. Такъв пептиден серум е, освен матрикстила на The Ordinary, техният бафе е също пептиден, само че той е мултипептиден, в него има различен така микс от различни пептиди. Също така бафе, който е с Copper Peptides, той е по-високата цена. Пак на The Ordinary също такъв мултипептиден на серум, само че вече и с медни пептиди. Нещо, което е хубаво да знаете, просто ви го давам за обща информация. Не се фокусирайте твърде много върху него, но за мен беше много любопитно да установя. Когато използвах бафе серума на The Ordinary, забелязах, аз в принцип никога не съм имала проблем с окосмяване над горната устна, понеже съм много светла. Всички имаме някакви косъмчета и мъхчета, но просто аз, понеже съм много светла, наистина са били винаги незабележими. Обаче, докато използвах бафе серума на The Ordinary, ми направи впечатление, че сякаш станаха малко по-видими тези мъхчета и бях много, викам ся, нещо явно, може би хормонално, не знам си какво. И след това всъщност гледах едно видео на една дерматоложка, която всъщност коментираше, че има клинични изследвания. Че има клинични изследвания, че има много мнения на потребители, че пептидите засилват окосмяването. И след това се замислих, че дори самите The Ordinary имат пептиден серум за скалп, за растеж на коса. Така че всъщност има логика в това, което казват. Така че аз всъщност бих единствено ви посъветвала, ако използвате пептиден серум за цялото лице и сте от хората с по-тъмен косъм и по-обилно окосмяване по лицето, да бъдете една идея малко по-така бдителни, просто да следите дали действително на вас тези пептидни серуми ви действат върху окосмяването на лицето. В случая аз използвам матриксила само в околочната зона за изглаждане на фините линии. Освен това, както казах, той е в комбинация с хиалуронова киселина, така че добре хидратира и като цяло аз съм доволна много от този продукт за околошната зона. След това нанасям върху лицето. Знам, че продуктите са много, повярвайте ми, както казах, днес ви показвам наистина пълното меню, пълната шоу програма, за да може наистина да обърне внимание на всичко, но след матриксила аз нанасям серумът, който е на, отново на The Ordinary, ние цинаме 10% плюс цинк 1%. Ниацинамидът е много интересна съставка. Всъщност, този продукт вече при мен свърши. Ще ви кажа дали ще си го купя или не след малко. Но ниацинамидът какво прави? От една страна изравнява тена, бори се срещу пигментни петна, коригира секрецията на себум. Следователно, сега те го водят като един от продуктите, за които е доказано, че намаляват размера на порите. Аз не бих казал, че той буквално ще ви свие порите, но когато той кара порите да секретират по-малко себум, е нормално те да не стават по-големи и по-големи. Така че в този смисъл, да, наистина може би повлиява до някаква степен размера на порите. Та общо взето, ниацинамида за мен е продукт, който е много подходящ за хора с мазна или комбинирана кожа, за хора с акнеична кожа, за хора, които борят пигментни петна или хиперпигментация вследствие на белези. Общо взето, бих казала, много, много добра съставка за голямо разнообразие от потребители и не случайно той набира и такава огромна популярност. Така, нанасяме ниацинамида и след това, чакайте, че аз вече наистина малко много дълго дойде това цялото нещо. След това е ред да запечатам. Аз ви разказах малко по-подробно в сутрешната рутина относно хиалуроновата киселина, но това е съставка, която изключително много съдържа вода. Но тя, за да я вземе, тя трябва да я вземе от някъде. Или ще я вземе от дълбоките слоеве на кожата ви, ако няма вода отвън, или ще я вземе от средата. Ако въздухът е влажен в помещението, в което нанасяте хиалуронова киселина, ако преди това кожата е леко влажна, ако сте използвали някакъв мист или нещо друго, ако използвате други продукти, които съдържат в тях големи количества вода, такива серуми, те ще си вземат, хиалуроновата киселина ще си вземе водата от всички други продукти и средата и всъщност ще достави вода до кожата ви. Но това, което е много важно, е да запечатаме тази хидратация в кожата. Защото серумите много често, техните активни съставки не могат да се задържат достатъчно дълго в кожата или да задържат, да кажем, водата, която те са успели да дръпнат от някъде, ако те не бъдат запечатани. И точно тази цел на нас не трябват малко по-плътни продукти, като такива, например, е ето този крем на Pixi, говорих за него и в сутрешният режим. С
Серамидите са наистина разкошна съставка и минали път ви казах, ако страдате от загуба на вода, ако страдате, има преди в кожата, ако страдате от свръхчувствителност и реактивност на кожата, компрометирана кожна бариера, зачервявания, всякакви такива неща, горещо ви препоръчвам да изпробвате продукт за лице с серамиди. Като конкретно този на Pixi е много добър, при мен вече е на свършване, буквално последни капчици има. Няма да го взема отново сега за лятото, защото за лятото ми идва малко тежечък, но ще си го взема вероятно отново следващата зима. Серамидите запазват защитният слой, защитната бариера на кожата, запазват водата в кожата, тъй като всъщност защитната бариера не позволява на тази вода да се изпари и са наистина много, много, много добра съставка, както ви казах, за чувствителни кожи, за сухи, дехидратирани кожи и така нататък и така нататък. Няма да се потретвам и попетвам. Още малко и приключваме. Всъщност продължавам с един продукт, който е въпросният ретинолов продукт, за който вече ви говорих много пъти. Конкретно в момента използвам на Pixi техният Collagen and Retinol Serum. Не е продукт, който бих ви препоръчала. И то поради една много проста причина, че всъщност на него не става ясно какъв е процентът съдържание на ретинол. И така ви е много трудно да знаете дали да започнете първо с този продукт или първо да въведете по-слаб ретинол, а пък после този. Изобщо става много сложно. Та поради тази причина аз лично не бих ви го препоръчала, иначе аз го въведох. Първо, мислиш, че го ползвам всеки ден. Груба грешка. Първо го ползвах веднъж седмично буквално, след това започнах през 3 дни, през 2 дни, в момента го използвам през 1 ден, но дали бих си го купила като свърши, не бих си го купила, просто защото за мен този продукт не ми дава достатъчно яснота, макар че аз си го поръчах, не знам защо съм го поръчала без тази яснота, но реших, че всъщност мислих, че ще е много нежен, за да не посочат процента, но се оказа, че не е достатъчно нежен за стартиращ продукт. Защо го нанасям след крема? Защото ретинолът, нанесен след крема, отново има действие, но всъщност е малко по-забавно и малко по-щадящо. Кремът ви за лице се явява една бариера между кожата ви и ретинола и позволява ретинола всъщност да е малко по не толкова агресивен към кожата. Така че ако вие използвате ретинолов продукт, който нанасете преди крема, защото аз по принцип точно така бих направила, бих се нанесла ниацинамида и веднага след него бих сложила този серум и след това кремът, но по този начин наистина се явява доста агресивен към моята кожа. Така че ако и вие имате такъв проблем, пробвайте да нанесете ретинолвия продукт след кремови за лице, може би ще бъде наистина по-нежен към кожата ви. И накрая завършвам с един балсам за устни. Конкретно това е на NUX, техният, не знам как се произнася, всички знаем балсама за устни на NUX. Един продукт, който, честно да ви кажа, винаги ме е оставил с много смесени чувства. Това ми е втора опаковка от него. Ту го харесвам, ту не го харесвам. Идва ми винаги... Не, понякога ми идва всъщност един такъв тежък, един такъв неприятен върху устните. Понякога пък, не знам защо, много ми е един такъв маслен, един такъв меден, много ми харесва. Но като цяло това, което мога да ви кажа за продукта е, че подходящ за през нощта, защото той е доста лепкав. Слагате си го върху устните и той ще остане там до сутринта. Повярвайте ми, няма да го изядете, няма да попие, няма да се изтрие. Също така е много подходящ за студените месеци. Това е нещо, което аз много често ползвам, просто за защита на устните от студа, когато излизам, защото е много, създава много плътен филм и е много дълготраен. Знам. Този път прекрачих всички граници и знам, че много прекалих. И сигурно, не знам, сигурно до последно ще се чудя дали изобщо да го кача това видео с цялата тази информация и с всичките тези думи, които успях да излея в последните 30-40 минути. Надявам се това видео да ви е повече полезно, отколкото объркващо и натоварващо. Надявам се наистина да не съм ви подействала така стресиращо по отношение на грижата за кожата. Защото, повярвайте ми, правя това видео само с най-добри намерения. Наистина с идеята да ви дам колкото може повече информация, да ви бъда максимално много полезна. Дано наистина да не постигна обратен ефект и само да ви объркам, стресирам и напрегна, когато се касае до грижа за кожата. Но опитах се да вмъкна в самото видео няколко основни, наистина основни принципа, от които аз се ръководя. Дано да са ви били полезни. Това беше от мен. Какво да ви кажа, повече информация ще намерите за продуктите в описанието под видеото. Ако имате въпроси, оставете ми ги в коментарите. Стискайте палци да се видим отново скоро, ако имате желание. Ако пък не, стискайте палци да не ме виждате скоро. Радвам се, че бяхте с мен до последната секунда. Благодаря ви и до скоро. Чао!